Модерно оборудвана аудитория с 100 места подари на Стопанския факултет на Тракийския университет фондация Христофор Бунарджиев. Лентата прерязаха днес служебния министър на земеделието и храните професор Иван Станков, изпълняващия длъжността ректор професор Иван Въшин и Христофор Бунарджиев. Заставам пред вас, за да ви приветствам с новата голяма придобивка за Тракийския университет и за Стопанския факултет. Използвам този случай да изкажа моята и нашата голяма благодарност на господин Бунарджиев, който отдели немалко средства за построяването на тази изключително важна за нас учебна зала. Ние имахме определено голяма нужда от това. Господин Бунарджиев е доктор хонорис кауза на Тракийския университет. Той е един наш голям приятел, един човек с много голям интелект, бизнесмен, познат на всички в цяла България, който е много полезен и за нашата учебна работа, а също така и за изследователския процес. Днес в тази зала се осъществи една моя малка мечта от няколко колони, които бяха останали от постсоциалистическия градеж на една част от университета. За съжаление, поради липса на средства недовършена, успяхме и с помощта на ръководството, на ректора и на екипа да завършим тази зала, за да можем днес, на 26 март 2013 година, да имаме едно съвременно, красиво и функционално място, където студентите, влизайки, да си казват: абе да, за да го направи някой, да го финансира, значи в България има успешни компании. Значи има смисъл аз да уча, има смисъл да разширявам потенциала и кръгозора си от знания, защото ще дойде и денят на моята реализация. Сътрудничеството с Тракийския университет се изразява не само в материални придобивки, уточни Христофор Бунарджиев и припомни необходимостта от директна връзка между бизнеса и висшето образование. За мен е огромна чест, удоволствие днес една моя мечта да се случи. Една моя мечта, която от началото на която минаха малко повече от 10 години. В далечната, може би беше края на 2002 или началото на 2003 година, на едно от поредните събирания в клуба на работодателя, всички ние, работодателите, почнахме да се оплакваме в тон на стари клюкарки, как няма хора на пазара на труда, колко трудно се намират квалифицирани кадри, как от тук нататък ние бихме искали да развиваме по европейски начин бизнеса си. И всъщност какво от това, че се оплакваме? Първата и най-важна стъпка в тази посока е създаване на взаимоотношения между образованието, между висшето образование и бизнеса. Христофор Бунарджиев вече чрез фондацията си осигурява ежегодни стажове на студентите в Тракийския университет, а 15 от тях вече работят като млади специалисти във фирмата му. Те разполагат и със служебен клуб на зайците, където да обменят идеи за професионалното си развитие, разказа Христофор Бунарджиев. Заедно с преподавателите от висшето учебно заведение се усъвременяват програмите и се извършва научно-изследователска дейност в полза и помощ на бизнеса. Като жест на подкрепа към студентите, фондация Христофор Бунарджиев връчи днес и 2 еднократни стипендии. Получиха ги студентите от специалност бизнес-икономика Радослав Минчев от 3-ти курс за високи научни постижения и отличника на 4-ти курс Янислав Андреев.